комбинация на елементи от две различни групи, като в клетките са включени аутопода. Като в клетките са включени комбинационните продукти, идеите, до които стигат. Те могат да бъдат логически осъзнати, но ще отворим вратичка. При решаването на тези задачи, освен формалната логика, безспорно присъствие има и интуицията, но акцента пада върху формалната логика. Само след от си по-кълбощите време. Ако искаме да изграждаме портрети на реални личности, да изобразяваме картини на ландшафта и на различни обекти от него, те са известни познати, независимо от трудността и техниките, които се използват, те ще бъдат разбирани. И ще добавя, но в тях може да има елементи или сюжети, които ще ни изрежат към това, което е присъщо за тяхното кълбо. То и бе друго е участвало в творческия процес. Правим следващата си стъпка. Когато става дума за дясното полукълбо, то може да ни помогне да изграждаме образи. Само за себе си най-напред. Да, но те са странни. Те са продукти на въображение, на фантазия и обикновено има нещичко, което може да коментираме кръчата в обикновено на картината на едро. Картината като цяло не се поддава на точна интерпретация. Тук ние сме изсляли, изразили своите емоции, фантастични идеи. И сега, ако искаме да направим една съпоставка, лявото полукълбо работи на осъзнато ниво. Ако тръгнем от тази точка, ние можем да изобразим тази логистична крива, S-образна крива наречена. Крива на развитието. Така започва, а след това продължава развитието на всички обекти в Вселената. На най-високо е на най-ниско. Човекът, общността, продуктите, услугите, които ние създаваме, производствата, които задвижваме, уеб-дизайн, всичко, което създаваме, има някаква история, която обикновено има ето такъв характер на развитие. Логистичен. Сега ще концентрираме вниманието си на дясното. Тук е съсредоточена интуицията, въображението, фантазията. Тук протичат процеси от типа емоции, психологически преживявания, произволни идеи и тръмвания, неаргументируеми, не поддаващи се на контрол и обяснения, мисли и решения. Решенията, които вземем, задача да се вземат в дясното полукълбо. Тук процесите имат ето такъв характер, нарича се фрактален. Терминът е въведен от Бенуа Манделброк, той е почита преди две години. Европейски учен през Съединените американски щати. Ако тръгнете от една точка, виждате както растат дървесните растения, пукнатините и мислите в дясното полукълбо имат фрактален характер. Случайно. Вие не можете да откриете закономерност, освен самата фрактална закономерност, по която растат пукнатините по стената или по някакви плоскости, които се поддават на вътрешни напрежения и се покачутат. Ето време. Може да създаваме такива фрактални форми. Тя ще има елементи на познатото и много елементи на неподдаващото се на идентификация. Как
ще въздействаме върху дясното полу кърмо. Ако искаме продуктивно, то да участва в творческия процес. Сметафори. Ето тук ще ви запиша. Сметафори. А так, ще ги генерираме с помощта на основни интуитивни операции, а също така и с помощта на интуитивни техники, което след като приключим тази материя, ще поиска какви основни интуитивни операции използваме специално за дясното полу кърмо. Нещо ново. С другите ми, как ще задействаме своята фантазия и въображението си. И второ, ще посочим как тези основни интуитивни операции участват в техники и ще споменем няколко неща, а ние и без други тези интуитивни техники ще им отделим достатъчно място по-нататък в нашия курс. Желая да се отбележите нещо и то ще бъде. Дословно, моля, запишете следното. Според Левинсън и Ханли, това са двама английски учени, чието идеи са доминантни съвременните стратегии герила маркетинг и партизански маркетинг. Левинсън в момента се счита за един от патриарзите на съвременната реклама. Рекламата изгражда образи. Значи, според Левинсън и Ханли има пет основни причини, запетая, когато искаме да въздействаме някому, за да се насочим към подсъзнанието. Тоест, съдействие модела на Милтон Ерисон. Това не се учи. Това не е цяло подава. А чуйте какви са тези пет фактора. Първият. Мозъкът използва образи. Запитая, за да помогне на съзнателната си част. Да разбира. А той ги има тези образи в изобилие, но ние не ги контролираме на съзнателно ниво. Ще повторя. Мозъкът използва образи, за да помогне на съзнателната си част да разбира. Второ. Подсъзнанието е много по-умно. От съзнателната част на мозъка. Ето тази е съзнателната част на мозъка. Лявото полукълбо, формалната логика. За нея знава дума вече. Интуицията е по-умна от формалната логика. Третата част. Подсъзнанието контролира нашия вътрешен диалог. Диалогът между двете полукълба действително се контролира от дясното полукълбо. Никъде не съм го казал до сега. А що контролира означава? Ще благославя нашето поведение. Повтаряме.
подсъзнанието контролира нашия вътрешен диалог. Четвърто. Подсъзнанието може да разбере, и свърже многобройни послания. Значи могат да ни нахвърлят куп информация в дясната част от нашето съзнание, подсъзнанието. Ще може да я обхване. Не лявото. Вече знаете, че тук сме много по-умни, отколкото от тази страна. Много по. Що командва и вътрешния диалог. Виждате ли къде е господарят сега? Виждате ли кой обуславя поведението? И последно, пето, подсъзнанието взема решение, преди да се консултира с съзнателната част. Подсъзнанието взема решение, преди да се консултира с съзнателната част. Е, какво се оказва? Дясната част сходства с емоциите. Можете ли сега да си обяснявате защо нашия народ в момента има такова поведение? То не мисли къде са му силните страни, то само не го дува. Всичко е следствие на доминантата на дясната. Е, не може да си пожелая човек генерациите да се възпроизвеждат по такъв елементарен начин. Доколко функциите, аспектите на дясното полукълбо са съществени, ще ни позволи да разкрием това цяла поредица от идеи. Моля, изслушайте ги внимателно. Това е програмата. На английски се казва Born to be Wild. Имаше една група, Степен Волф, например, и Джон Кейв пееше точно тази песен. Значи аз съм роден, за да бъда див. Моля ви, не приемайте това. То е примитивно. И най-напред ще говорим. Не е необходимо да записвате изява на декларация за лична мисия. Всички ваши колеги в четвърти курс, когато си подготвят портфолиото, вече години наред го правят. Декларират своята мисия. Когато за първ път съм съобщил на мои български студенти, че е желателно, използвайки културата на езика, да изявяват декларация на лична мисия, да заявяват защо са на този свят, те отначало ме гледаха като попарено, не било прилично. Вие ли правите приликата или я разваляте? Светът иска да знае кои сте, защото сме почти 7 милиарда. Счита се, че следващите десетилетия светът може да достигне устойчивата цифра 10-12 милиарда, след което вероятно по силата на ЕСО-правата крива ще настъпи насищане и поддържане на тази тенденция и всеки време. А след това вероятно може да почне да пада или нещо да става. Сред тези милиарди хора, искате ли да имате шанс? Ако искате да имате шанс, трябва да им кажете кой сте, за да знае с какво да ви свързва. И тъй като светът търси сега, поради това, че има повече работни места за млади хора, а няма добри кандидати, мислите ли, че прогресът ще стане с тези, които нямат качество? Не, те са осъдени просто. Те са се самоосъдени. Светът ще преодолее тази липса на талантливи, достатъчно талантливи. Ще се свърши работа с други думи и с тези, които са на лице. Бъдете сред тях.
И 90-те ще ви открива. Той вече ви търси. И иска да разбере кой сте. Не да мълчите. И ето примерно, примери за изява декларация на лична мисия. Йоанна Кортова завършила преди една година. Лична мисия. Достигане на висока графична художествена култура в деде и тринде изкуството. Способност за създаване на уникални персонажи и светове с цел работа и реализация в средата на дигиталното изкуство и светила и светът на компютърните развлечения като концепт-артист. И ще стане. Друга мисия. Ще цита по-кратките. Целта ми е някой ден да стане един от най-добрите реализирали се дизайнери на света. Да говорят за мен, не аз да си търся работа, а предложението да идат при мен, да съм направен. Ето това се иска. Искам да стана забележителна личност. Да знам много и да имам голям багаж от знания, за да мога да бъда полезен на други. Да съм камен и желан в един от най-известните дизайнерски екипи. Искам да имам всякога своя мнение и да не зависи от други хора. Не искам да се разтворя в тълпата. Животът ми е един и искам да го изживея по най-добрия начин. Владислав Иванов. Искам да завърша семестрите с отличен, за да разбирам това, което уча. Така ще мога да отида на дистанционно обучение в Италия. Ще направя така, че да започна курсът по-английски италиански си. Нужно е също така следващите две лета да замина на бригади, за да си платя магистърското обучение в Милано. Ще спечеля и стипендия поне 50%. Завършвам в Милано и започвам работа. Удоволствие като автомобилен дизайнер. Тогава започвам да се развивам като истински професионалист. Декларирам, че през годините на обучение по специалност външен дизайн искам да придобия нови умения. По време на това обучение ще открия нови мои способности и ще се развие професионално в сферата на промишления дизайн. За бъдеще смятам да работя в сферата на шивашката промишленост и модния дизайн. Като крайна моя цел е да открия част на шивашкото теле. Стрега се да намеря свой стил в модния дизайн и да го развивам. Като странично занимание се интересувам от фотография и имам планове да уча професионално в фотография. Какъв е смисълът на всичко това? От една страна светът ще ви идентифицира. Грижете се за това. Всеки загубен, в който светът не знае за вас, е възможно загубен. Животът се скъсява, а не се удължава. Погледнете това. Не можете да си прахосвате плодините, тъй като ще бъдат първите няколко години от ранната зрелост. И след това влизате така наречената средна зрялост от 25 до 64-5 години. Това казва психологията. Вие не сте изключение, а сте само временно представители на една генерация. И трябва да вървите напред с най-доброто. От друга страна, ако вие изкажете тези думи, те ще заседнат във вашето съзнание, ако ги напишете днеска, когато си легнете да спите. Мозъкът ще обработи цялата информация. Тези неща ще останат в подсъзнанието. Там те ще бъдат цял живот. Ако не сте направили изява на декларация за лична мисия, мозъкът няма да има за какво да мисли. То няма да влезе като програма тук. А сега по-нататък. Реалният живот е нелинейна отворена система. Не е действа така наречените фактори, структури, атрактори, които изтегат развитието. Или към нищото, или към събителното, или бъдещето оживяват. Къде искате да отидете? В бъдеще. Успешни при това. Съдател, мозъкът, това, което носи, ще търси в реалния живот. И ще се зацепва за уния структури, атрактори. Чисто интуитивно, които ще го извеждат към бъдещето. Другите, без тях, ще ги махнат с ръка и толкова. Те ще тръгнат някога на някъде и повече няма да се върнат. Не е така съдбата на тия, които се изселват и заминават обикновено. А вие оставате тук, в този живот и трябва да го градите. Втора гледна точка в проблема. Изграждане на визия, картина на едро. Този проблем за изграждане на картина на едро ще бъде една от основните идеи.
всички първи умове на света сега ви казвам. Не откривайте само частните прояви, откривайте картина на Европа. Голяма картина. Ако искате, влизайте в детайлите и ги проучвайте. Тогава големите картини на Европа играят отново такава стимулираща роля за нашето въображение, за нашата фантазия. Те го подхранват, стимулират, защото и те се забиват съзнанието. Кой не иска, примерно, да си представи себе си в един свят, преуспял, с красиво семейство, умно талантливо обкръжение, фирма, организация, която работя или която съм създал, и всичко това, което като материално и духовно съм изградил за себе си, за гордост и достоинство. Картината на Едо става в настоящето основа на така наречената организационна култура. Ако вие създадете организация или попаднете в добра организация, ще видите, че те ще могат да ви пересуват бъдещето, към което се стремят. Добрите организации са времето. Имат задължителна организационна култура, която позволява на хората там емоционално, психически да се чувстват като у дома си и произвеждат като за себе си. Грижат се за това, което се прави. Всички хора обичат това. Няма нормален човек, който да не се радва, когато работи в екип, който има визия какво искат да постигне. Ако вие създадете картина на Ева, хората ще искат да я населят, ще искат да го осъществят. Възрастните са като малки деца. Те много обичат да видят света такъв, съвпадащ с най-добрите им представи и пожелания. Ето какво използват съвременните създатели на организации. Ето такива организации правят те. И това е изписано. То се чете. Хората го виждат и това отличава тези организации. Никак няма ли такива? Примитивният мозък не може да създаде това. Не може да изгради този уют, който да подслони при себе си интелект на хората. И се говори за емоционално привързани служители, които се гордеят. Не само емоционално привързани служители, емоционално привързани клиенти, доставчици, съмишленици, хората се гордеят, когато са свързани с организация, която има голяма представа на картина на Едо. Картината на Едо ни позволява по-нататък да изградим висока, дръзка цел. Просто казано, дребните идеи не могат да мобилизират, но ако вие пожелаете да постигнете страхотна цел, която сега ти изглежда химерична, но считате, че бихте имали сили за това, тя ще се превърне в ръководен мотив. Не напускайте университета си и днеска, след този час, ако не откриете за себе си висока, дръзка цел. Искам да постигна ето това. Цялата ще бъде висока, защото ако не е, няма да заседне в подсъзнанието. А вижте там какво пише. Модел на Милтън Ерисон. Метафори, забиващи се в подсъзнанието. Нали, ще купи ние пет точки. Как ще от тук нататък ще говорите, ще комуникираш с клиентите, за да пораждате именно този ефект. Да покорите подсъзнанието на другите. Да потрените високата дръзка цялата имане, от тук нататък внимание,
ще го постигате с малки, умерени, системни стъпки. Никога с крупни скокове, за да можете да наблюдавате и да внасяте корекции, когато е необходимо. А в една реална среда, на така наречените отворени идейни системи, процеси, организации, на които окръжението влияе върху поведението на системите и на процесите. Малките стъпки най-добре могат да бъдат съгласувани с улавянето от нас на структурния фактор. Това, за което говорим. Умните хора това правят. Будалите са си тапунгери, които нямат за какво да се хвалят. Тия неща са описани в най-новите книги. Нищо измислено от тях няма. Но искам да се отблъснем от съдбата на обречения тапак. Малки, умерени, меки стъпки. За да мога да наблюдавам, да контролирам до някъде и да се адаптирам бързо, а не да изгоря за една нощ, защото това, което е станало с нощта, се оказва несъвместимо с това, което аз съм правил. Или аз не съм предвидил, че може да стане така и губя много, почти всичко това. Така хората и загиват. И в физически, и в една съвест. Един пример. Сика Прехалат. Един водач на съвременните живи мислители, той почина преди 2000, а това не си 2010. Затова е отпаднал от класирането, но си остава посмъртно за винаги там. Разви една стратегия, наречена изграждане на модални организации. Вие имате фирма. Тя обаче не е стандартна и средствата. Не е в интернет, а е модална или главна централна, което означава. Фирмата ви се отваря за целия сад и всички могат да нахлуват вътре при вас, за да участват в създаването на вашите продукти, услуги и решения, заедно с вас да преживяват и създават нови стойности и ценности. Това е нещо ново, но вече се прави. Google го показва до голяма част. Затова има толкова много отявлени привърженици. Apple беше такъв. Да много стане такъв. Има предвид творението на Стив Джобс. До голяма степен. Но не буквално. Само елементи. При модалните организации, вие пускате хора от целия сад вътре в своята фирма. Но това е чудовищно. Защото всеки иска да разполага собствената си фирма и да се познава че собствено шефовете. А вие ще създавате такива организации. Не забравяйте, че по думата на Джеймс Кантън около 2025 година 4 милиарда души ще правят бизнес в интернет. 4! Значи няма да ни се повърне това. Не знам вие на къде мислите, че отивате, но знае едно, че искате да достигнете. Тогава гответе се за тия големи пътувания и пристигане. Те ще имат решаваща роля във вашия живот. Не само, но и всичко, което ви заобикаля. Тогава виждате, пазарът става форум, служителите на организацията, заедно с ума на своите съмишленици, ще бъдат безкрайно много проблеми, но ще могат солидарно, съпричастно да мислят да творят, да създават полза, да откриват нови пазарни възможности. Фантастичен става светът, но не го приемайте като пътешествие на космическия там стопа живе. Няма да знам. Всяко нещо, което е описано, има своето място, то е един разказ, а действително ще се случват много други неща, защото никой не може да познае бъдещето. Няма нищо против космическия топ, че това е една хубава иллюзия. Но бъдещето ще бъде някакво друго. Аз и сега, когато ще ви прочета за цялостната визия, и за великата дръзка цел на Сон, а тук в тази книга са включени епизоди от 18-те създадени вечни. Има 18 корпорации, които надживяват всякакви бури. И сега след това голяма част от тях ще се оставят на върха. Сон е една организация, която възниква 50-те години на миналия век.
Токио, като една организация създадена от Ибука и Аки Морита, като негов приемник и продължител на делото, с едно име от три думи съставено, което не се запомня, Tokyo Communication Corporation, нещо такова. Развиват своята и записват своята ценностна идеология. Тя обхваща основните ценности на Сонеса. Да извиси националната култура и статута на Япония. Да бъдем пионери, не да следваме другите, а да постигнем невъзможното. Да уважаваме значение способности и съзнателността от делните личности. Основна цяло, основна връзка цяло. Да изпитаме удоволствието от напредъка и приложението на технологичните процеси. Предначертано бъдеще. Към голямата дръзка цяло. Да стане най-известната компания, допринесла за промяна в имиджа на японските продукти. Стана. Подробно описание. Ние ще създадем продукти и ще завладеем света. Ще бъдем първата японска компания, присъстваща на американския пазар и дистрибутираща директно стоките си. Ще създадем радиотранзисторите, които американските компании не успяха да създадат. След 50 години името на нашата компания ще е известно в цял свят и ще бъдем символ на новаторство и качество. Се измерим с това на най-напредните компании в света. Произведено в Япония ще означава високо качество, а не обратното. Като имате предвид, че около средата на 20 век японският продукт е един от най-калпавите и непродаваните. Постигнаха ли го? Да. Ще завършим тази част с 10-те насърчения на двама шведски професори, Нордстрън и Ирбърстреле, които са сред Тинкън Свифти. Един от най-влиятелните. 10 насърчения. Първо, сега хората имат възможност да излизат в публичната пространство. Примерно, пускат облигации срещу своя интелектуална собственост и печелят. Така постъпват лекари, журналисти, програмисти, професори. Всеки един от тях може да го направи. Второ, през последните тези десетилетия мнозина хора в САЩ, а все повече в Европа и другите по света, започват работа по принципа на самонаемането. Хората напускат своите бивши компании, създават свои компании по различни причини. Те създават бизнес за един човек, който им позволява да правят същото както преди, но като получават два пъти повече, в някакъв случай дори преподават своето знание на бившите си работодатели и на други потребители. Трето, постоянно възстановяване резултат. Това става необходимост. Особено когато се стигне до поредния или последния си професионален ангажимент, който ни подсказва, че сме вече много успешни един от нас. Затова трябва да гледаме на себе си като на компания със свой собствен интелектуален баланс и търговска марка. Четвърто, трябва да инвестираме в себе си и да правим маркетинг на себе си. Има нещо много в поведението личността, освен като готовността за деклариране изява за лична мисъл. Хората на бъдещето не търсят толкова сигурността, която получават от наемане на работа. Те по-скоро се интересуват от това да бъдат атрактивни за наемане, т.е. постоянно да усъвършенстват своите умения, така че потенциалните работодатели да желаят да ги наемат през цялото време и във всеки отделен момент. Пето, притежаването на умения става недостатъчен документ. Хората на бъдещето работят много сигурно за две цели. Да привличат вниманието, да създават атракция в крайна сметка, целят спечелване на разположение и доверие към себе си. Включването или инкорпорирането вече не е само въпрос на образование, но и на инвестиране в личната изследователска и развойна дейност. Същевременно става ясно, че образованието само по себе си не може да разреши проблеми. Ето защо привличане на вниманието и атрактивността не са просто манипулативно обвиквани съдържанието. Те са и форма и съдържанието. Именно това ми примерът е по-нижък. Подходите. Ние трябва да създадем своята връзка. Ние трябва да подведем опаковката. Ние трябва да направим маркетинг на себе си, така че да станем желани за работодателите. Ние трябва да открием визията и посланието, девиза си, с който можем да предложим и продадем възможностите си. Шесто, в обществото на излишъка, вашето село се измерва с хората, които познавате. Може да не сте най-умният човек на земята, но този факт не е известен никому, това не променя нищо за вас. Не си позволявайте да пренебрегвате другите от Доналд Тръмп. Може да си много добър, но ако си неизвестен, ти си никой. Конкурентната способност на съвременния индивид може да бъде оценена основно по формулата. Като произведение от знанието, това, което знаете, по хората, хората, които познавате. Хората, които познавате.
особено хората, които правят удачи, които си печелят бизнес. Познавате. Ако не ги познавате, ето това е цялото. Търсете и комуникирайте с тях. До голяма степен да разкрите ролята на дясното полукълбо. То помага парада. То помага парада, не това тук. За което си мислите. То изпълнява. Нека да вземем типична ситуация. Ето нашето е. Създавате от лявото полукълбо, не създавате от дясното полукълбо. Този команден въпрос не повече от ние. Възложен ли е някакъв проблем или задача? Тя може да бъде просто идея да се решава, но по-трудното е, когато съветът е неясен, свързан с неопределено, разбитост, неясни граници и са заложени в него, които превземаеме по-задачи или по-проблеми. Зависимост от доминантата на лявото или дясното полукълбо. Ето какво ще се случи. Индивидът, при който доминира лявото полукълбо, при него идеите ще тръгнат по така наречения вектор на инертността. Основната посока, в която този човек загива. Вижте вектора инертност на човека, който има доминантно ляво полукълбо, и вижте къде тръгва обикновено векторът на инертността на човека с дясното полукълбо. Не сте съпоставими, каза тази картина. И това не е като нещо, което местиш като стрелка на влакова линия. Или си това, или си това. За третия тип адекватни личности съществува удобната възможност да тръгват и нататък, и нататък. Зависим от случая. За неадекватния тип, после си няма да говорим. Те не са интересни за творчество. Това още от самото начало ще ги разбере. Упоритковците, които разчитат само на формалната си логика, убиват нататък. И другата възможност. Когато решаваме проблеми, създаваме образи, спомнете си картините, които посочих нататък, които не могат да бъдат разбрани. Въпросът е, защо хората ги искат и ги купуват? Защото тези продукти действат на въображението им, на фантазията и се забиват подсъзнанието, като с гвозде и неотразимо. Затова е казвам, метафори забиваща се подсъзнанието. Но вие не сте правили такова нещо. Да го знаете, е откъде? Аз коментирах с моя колега, че в момента книгата изключителната на Малкъм Гледбъл, която се разказва как хората, които са постигнали най-добрите резултати на този свят, не сме равнопоставени, да знаете. Равенство няма. Във възраст 10 до 20 си година. Аз ще отпусна още няколко години за аудиторията да има малко простор и някакъв оптимизъм, че най-добрите работят, ако работят средно по 3 часа на ден, 20 часа седмично, за 10 години са работили по принцип всички във всички сфери на човешкото знание по 10 000 часа. Вие работили сте толкова във времето до сега? Отборете се за себе си. Ако ви се събира, не очаквайте велико бъдеще. Втората категория хора, които стават просто добри, трупат до около 8000 часа във всички сфери на човешката изява. Няма една сфера. А третата до 4000 и от тях стават учители. Аз потвърдих това нещо. И вие продължавате да се държите бездарно, като си мислите, че вашето училище и вашето училище ви е научило всичко. Научило ви е да работите по 0 часа или по няколко часа в годината. Купете си книгата, ако искате изключителната. Малкъм Гледуел, един от най-авторитетните съвременни мислители.
И той е в тези красивите. Ще е тъпълна тази задача. Трябва да преодолее бариери. Ако ми го писвате, вероятно ми го писвате, защото всичко ми е известно, на съзнайковците, всичко ми е известно, и лявата част, и дясната част се сблъскат с примерно десетина прегради, през които трябва да ги минат. Питам, можете ли като гледате един човек да прозрете какво има в неговата вътрешност и колко по-лесно е, ако ви използвате лъчение, примерно рентгено, не е единствено само, някакъв тип ендоскопия, да кажа. За да видите кое какво е и как да прогледаме. Ще трябва да ги науча и да си изградя моя интелектуален рентген. Ако го нямаш, не се чуди, че за теб всичко е так. Тогава това е полето на търсене на решение. Ще говорим за много вариантност. Творческите задачи нямат само едно единствено решение. Много решения. Кои от тях ще подбера? Как ще си движат по оставя избора, за да стигнат правил стъпка от някаква подбор, група, от предпочитани варианти за решение, наречени варианти кандидати за решение или кандидати за изпълнение. Формалната логика играе, но ние време да ги изоставяме и разбираме мястото и значението на водещата част от нашето съдържание, нашия роза и дясната формална. Посочихме, че ако искаме да въздействаме на дясното полукълбо и да повишаваме неговата ефективност, ако използваме обобщаващо понятие метафори, за да изградим фрактално свътре от този тип, цяла плетеница от идеи и възможности, които могат да нямат никаква връзка помежду си, тогава ще се случва с основни интуитивни операции и с интуитивни техники. И моята задача от тук нататък се среща от набора основни интуитивни операции да посоча как мисли тънкът дясно полукълбо, когато става дума за основни интуитивни операции. Проследяване на развитие. Е първо порядъка. Да, в нея наистина има и елементи на формална логика, но аз ще погледна от това, което е интересно за дясното полукълбо. Защото казахме, дясното полукълбо използва образи, за да подсилва функцията на създаването, на създателството. Това беше едно от първите твърдения на двамата изследователи Левинсън и Хенри. Това е изобразна крива. Ето е още веднъж. Това е крива, присъща за затворени линейни процеси, обекти и системи. Ако вземете една организация или един продукт, възникващи и развиващи се по ето такава примерна за проблема, ще стигне точката за насищане, ето тази. От тук нататък какво може да се случи? Няма яснота. А развитието на една нелинейна система, организация, продукт и така нататък, не може да бъде предвидено. Може само да се отпуска следователно, сме на път да открием, че тази тенденция може да продължи, може обаче да тръгне надолу, може по някакъв начин да се извиси и да тръгне ето по такава тенденция. Най-често с помощта на решаване на оптимизационни задачи. Усъвършенстваме нещо в процесите. Откриваме нови ресурси и им помагаме те да поемат тъх и да продължат своето развитие по някакъв нов закон. Но на това място може да кажем стоп! Тие тенденции, които изрисуват обрисуватите, можем да ги приемем, а може да се откажем от тях. И ето какво да направим. Един интелектуален скок и решение да заложим на нов продукт, да заложим на нов процес, на нова организация. Ето появи се втора крестообразна крива.
И така нататък разлетето се върви. Кривите са идеализирани. Ако погледнем обаче каква е реалната картина, ще видим нещо подобно, показано на тези две диаграми, когато S-обратните криви не са имали възможност да се разгърнат по класическия си теоретичен начин, а имат чисто практическо развитие. Появяват се, действат се за време и се ликвидират. Ето какво се получава действителност. Хаос гъмжило от нововъведения, които обаче, добри и лоши, тласкат развитието напред. Въображението във всички случаи помага. Ето защо. Ако искам да уловя чрез екстраполиране, екстраполирането е готовността да продължа извън наблюдаваната точка, какво може да последва, какво развитие, аз ще открия някаква тенденция. Ще видя нови възможности, които с формалната си логика няма да видя. Въображението да надникна в бъдещето с цел да уловя структури и атрактори, за които говорихме. Това ще го видя от тук нататък. Не можете да промените битието си, ако вие не се закачите и не уловите здраво структури и атрактори, които водят към бъдещето. Защото, другите казах, какви да водят тривиално. Към поражение и заедно. Ще ви трябва следователно това въображение да откривате възможности, нови перспективи, нови проблеми, нови проблеми, нови възможности отново, нови перспективи отново, защото формалната логика не може да реши тази задача. Дори Стив Джобс в своята прословута реч от 2005 година пред питомците на Станфордския университет сподели три идеи. Втората е умението да свързваш точки. Кои точки? Затова той нищо повече не каза. Вероятно, точките, събитията, които навързани една в другата, ще дадат някаква крива и тя може да бъде такава, а може да се покаже такава. Това е едно тълкуване, защото няма кой как да попита, нито пък Джобс може да вече да отговори вече. Неговото е казал каквото има, но ние можем да го тълкуваме примерно така. Ако ти свързваш точките, ще разбереш с какви процеси имаш работа и как трябва да процедираш, защото тези две групи процеси не са идентични, но и двата протичат в отделно полукълбо на нашия мозък. За аналогиите казахме само, ги споменавам тази група, но въображенията ми споделиха някои идеи. Так ще продължа с списъци, с контролни въпроси. Когато се решава творчески задачи, ние не можем да проявим цялата съобразителност, цялата си егоистичност, защото моментните ни усилия имат някакви ограничения. Но ако разполагаме с описания въпроси, на които трябва да отговаряме, и то четейки поставените или дефинираните тук въпроси, и да търсим отнася ли се казаното или съдържащото се в тях спрямо нашия конкретен случай, ако се отнася как да го използвам, или списъците с контролни въпроси представляват голямо облегчение за нас, защото точно в момента, когато решаваме проблем, ни помага да погледнем към търсенето решение от нова гледна точка. Така въображението и фантазията ни са впрегнати и това може да даде своите добри резултати. Да задавам въпроси. Обикновено хората, които нямат талант, развити таланти или пък навици да се трудят системата, не обичат да питат. Те считат, че простотията си могат да скрият зад мълчанието е злато, но това не може, защото дори когато човек мълчи, работи мълчаливият език на неговото тяло.
Мълчаливият език на тялото представлява аналог на речник с около 50-80 хиляди думи. Значи, когато вие и не говорите, умените познавачи на, на психологията разчитат. Нямате как да го скриете. Е, разбира се, те няма да знаят някои интимни тайни, но всичко това, което се отнася до общата оценка за индивида, те го получават в рамките на първите 4-5 минути са разговор с вас. Първите 4-5 минути са клиничната смърт за неумеещия да се представя и да комуникира човек. Няма отърване от цялата тази история. Следователно, едно от добрите насърчения е да се уча да задавам въпроси, с които и да демонстрирам от една страна любознателност, а какво говорите за инкорпорирането. Тези, които търсят таланти, се интересуват от любознателните хора, а от не от многознайкостите, които вечно имат какво да кажат, стигнали се до работа, тя ги няма или пък не правят нищо забележително. Пример е фирмата Toyota. Toyota влезе на американския пазар. По време на кризата тя стана първата световна фирма автомобилен производител. Шампион. По всички показатели. Смаза конкуренцията на шампион. Работещите в Toyota, дори и американски служители, се натискат, т.е. проявяват огромен интерес да работят там, защото е интересно. Средата е стимулираща. Ако, примерно, попадете в Toyota, вие ще трябва да бъдете готови, не като хора от тази част на света, да гледате да сте велики, а просто да умеете да питате. Five why, пет пъти. Защо? Е въпросът, който вие трябва според Toyota да задавате, винаги, когато се сблъскате с проблем. Ето прост пример. В цех е разлято масло. Ако е в нашето, минават някакви сърпъни, ще падеш, пани голям сняг. Някакъв уж се е изтърсил. Няма значение кой е. А там трябва да питаш, щом видиш проблем? Защо си е разляло масло? Отговорът може да бъде. Защото е пробито съединение на някои от машините. Защо се е пробило това съединение? Защото не е издържало на огромните енергия. А защо не е издържало? Защото е некачествено. А защо е некачествено? Ами защото купуваме нашите продукти от един кой си доставчик. Защо ги купуваме от него? Защото са евтини, но некачествени. И може да стигнете до извода. Края на продуктите от тази фирма. Защото като погледнете тази посока, ще видите фирми, които са номер 1, 2 и 3 в света по уплътнение специално, които имат репутацията на скъпи, но високо качествени. И тогава разбираш мъдростта, казана от примерно някакъв мъдър английски галможа. Не мога да си позволя да купувам евтини изделия и продукти, защото те ми излизат скъпо. Евтини качество, нещо. Качеството си е качество. Да си купиш веднага по този повод, по който споменахме, са интуитивни техники. Белене на глава лук. Сигурно и това ще предизвика много смях в така натоварената с прекомерни знания аудитория. Какво означава белене на глава лук? Само ще спомена вече сърдонични усмивки ги има, но то си е във ваша вреда. Най-великите учени са време. Книгите си проповядват това. На практика го прилагат. Ние също независимо от тях, че пеленето на глава лук позволява не да гледате някакъв обект, как изглежда, да влезете вътре в него, да изследвате функцията, структурата и да откривате проблеми, които
са невидими отвън. Повърхностните хора са доля Луко, но ако питате някой, какво знаете за Лука, оказва се, че много не знаят. Не са задължени, но не прилагат подхода, защото ето кое е умно. Не ви да ги дървените главата Лука, т.е. да разкривате структурата, съдържанието, проблемите, а тогава, когато се сблъкате с проблеми или задачи, които бихте отминали безхаберно, точно там да проявите тази последователност, да влезете в проблема, за да откриете. Защото всички хора мечтаят да направят нещо забележително, но до сега са единици случаите, когато младите хора изпълняват обещанието си. Болшинството, преобладаващото болшинство, не го постигва. Защото мечтая за нещо, но минава покрай проблемите, без да влезе в тяхната същност. Ще приведа само един пример. Жители от Розете, едно село, югоизточно от Рим, в края на 19 век масово емигрират в Съединените щати. Някъде от средата на 20 век изследователи, стигнали до слуха, че смъртността на тези хора, които са създали едно градче на 150 км западно в Нью Йорк и са го кръстили пак на името на своето някогашно село Розете, просто си убиват от старост. 40% е по-ниско, по-ниска смъртността от инфаркти, от сърдечни заболявания, докато масата на населението в Съединените щати, поради запъстяване и други причини, са силно подложени на този бич и умират във всякакви възрасти. 30-40-50% по-висок показател на изумител. И решили да разберат на какво се дължи това. На традицията от семействата? Не. На по-добрата храна? Не. И на общите други фактори, които изследвали. Цяла документация от местата ни е била дадена в разположение за изследване. За да установят накрая елементарното, тези хора живеят сплотено и дружно. Вие може да видите тяхните празници, как се спират и си говорят. Тези хора преодоляват стреса, така типичен за времето. Откритието отвежда по-нататък до много невидими, това е само видимата част, до много невидими открития. Въпрос, можеш ли това да бъде открито от изследовател, който чул, да живеете, да умирате същата работа. Авторите на изследването проявили точно това, желание да бъдат малата лука, да влязат в проблемите и да разкрият причините. За един човешки ум, докато това не бъде направено, вероятността за постигане успех е нулева или клоняща към нула. Затова и разбирате защо много от хората страшно им си иска нещо, но не го правят. Съдено им е да си останат на това ниво. Симултантност. Следващата основна интуитивна операция, която ще влияе на нашето въображение, на емоцията ми. Япония, в град Киото, е градината на философите, наречена Рюан Джи. Ето няколко фрагмента от тази трагедия. Тя представлява една площадка с примерно размери 10 на 30 метра. Заслана е с трошен камък и по шиндуистските традиции до тази площадка води алея не асфалтирана. А отново заслана с трошен, защото шинто иска винаги да се концентрираш върху това, което правиш в момента. Затова японците правят по-добри неща, отколкото всички останали хора в света.
Дълго време съм мислил, че това са най-изкусните подражатели, да, но те имат и собствени постижения, които са не по-малко достойни. Ако вие пристигнете на тази, има една галерия, където може да се сяда. Ето. Около връзните три стени са недостатни. Ето отново градината с гледна точка от примерно тази част. Древният майстор, създател на тази атракция, е положен 15 камъка. Различни по форми и големина, така, че където да седнете, става дума за ето този амфитеатър, пейките, вие ще виждате винаги 14 камъка и един 15 камък остава скрит за всички останали. Ако смените мястото си, пак ще видите други 14 камъка и някои прилика, видените от вас 15 камък ще остане скрит за всички останали. Което не позволява да направим пробив в своето въображение и фантазията. Да не се държим като дървета и да стане, че това, което само виждаме да приемем с лявото, това е единствено. И да спори непрекъснато, че това е вярно, всичко останало не е вярно. Иска се силата на въображението на индивида, интуицията му, за да има готовност да разглежда процесите от различни гледни точки. Нещо, което хората, живеещи тук, изобщо не умеят да правят. Презират го. И ви ставате точно такива. Много успешно при това. Вече сте практически готови. И ви се отдава. Бездарното ви се отдава. И сте горди с него, естествено. Че с какво друго? Въображението ми помага да видя нови гледни точки, нови възможности, нови картини. А за какво говорихме преди, в предходния час? Каква картина на едро ще си създам? И тогава тия, които могат да свържат нещата, вече виждат. Една картина ще създам, ако гледам от една гледна точка. Втора, трета, пета, една картина от други гледни точки. И само ако съм видял достатъчно много картини от различни гледни точки, ще мога да изградя глобална картина на едро. А за това е глобална. Успяващите се умяват да си видят добри картини на едро. А казвам до сега не помагам. Колко много нови детайли ще бъдат открити с помощта на тази елементарна фотографична операция. Това ще срещам отново, когато разглеждаме някои от интуитивните техники. Следва моделиране, изграждане на модели, на образи, изображения. Темата е велика, защото фактически основна задача на дизайна е изграждането на образи. Какви могат да бъдат тези образи? Някаква 2D картина, сайт, графики, мултимедийни презентации и така нататък. Ще трябва да бъда учен да моделирам. Силата на моделирането, дали ще бъде двумерна картина, 3D изображение, дали ще бъде продукт, услуга и така нататък, някакво интелектуално решение изобщо, е принципна, фундаментална задача и на проектната култура на дизайна. Затова в следващите си срещи ние ще говорим за изграждане на образи. Извинявайте, обаче и това, като да знае какво ще правите в дизайна, ще рисувате глупости, с очакване, че някой глупак ще ги купи. На пазара са вече излезли генерации подготвени умове, професионалисти, които може да не са дизайнери, но са достатъчно напред в естетическите си стойности и няма да купят вашата глупост. Значи ще трябва да създаваме образи, които да носят себе си с
стойностите на това мислене, стойностите на това мислене с предим и на двете едновременно на танцата и на двете едновременно, това ще бъде третата фаза, която се опитаме да сглобим двата модела. Какво ще сглобяваш, като не знаеш? А си погледнете много добре семестриалната работа, да видите какво съдържа. И си отговорете, колко хора се справят с това. Милост няма. Това е творческа професия. Никой не може да свали лепата надолу. А винаги, подлетата означава сдолу и тук. Да бъда учен да моделирам, включително изграждане на образа, специалността го прави целенасочено, системно, практически в целия курс на обучение. Ние ще започнем от тук. Други дисциплини ще добавят още и още. Но основата, като че ли, се гради върху първото, което е създадено. Ако нямаш фундамент, не си въобразявай, че ще ставаш дизайн. Искам да ви избия илюзията, защото прекрасно е ясно в практиката какво става. Иска се да сте си отработили 10 000 часа и да не се правите на гениални, защото ако ги нямате, имате още малко шанс във времето, докато сте тук, да наваксате. Това е възможно, но съвсем не е просто. Искам преди всичко какво? Характер. Воля, трудолюбие. Това са показали хората, които са постигнали най-добри резултати. Не, че са по-талантливи от другите. Не, че имат повече умения. Нищо подобно. Са умели се да се справят с едно. Да научат своя мозък. Да прави неща. Независимо от каква област. Твоя мозък на какво е научен до сега? Какви са шансовете? Защото с няколко хиляди часа за 10 години от теб нищо сериозно не може да се очаква. Значи ще трябва в следващите години специалността да използвате уникалната възможност да отработите тези 10 000 часа с много труд. Не всички ще се дипломират. Той е горе-долу, както е имало война, един капитан повел своите войници и казал: войници, отиваме на война, там е жестоко, стреля се, някои ще загинат, други ще се върнеме. Той е смакал, че и той ще се върне. Ами пожелайте си като този офицер да бъдете човека, който ще отработи хилядите часове, за да научите мозъка си недисциплинирания, разгащения, разюздания, мързеливия, най-вече мързеливия и обречения, ако се съгласи с това. Ама няма какво да се каже. За сега сте в графика на курс, който има своите шансове, но ще трябва да открие ресурсите, за да постигне целите си. Защото голяма част от вас са сигурно хора, които са дошли да чуят тия неща и да продължат така, че да постигнат резултати. Но помнете думите на Штефи Граф. Тя беше номер едно световния женски тенис. Винаги може да се постигнат резултати, но повярвайте, по-добре да сте започнали рано. За да научиш мозъка си. След 25-та година, вие трудно ще го учите на тези неща, защото той вече ще има яснота на какво е научен, на безделие. Долче фавенете. На слабото не правене на нищо. И от този момент нещата стават интимно твои на всеки един от вас. Вземете решение. Никой не ви пречи, само ви може да се пречи. И решавайте. Но решение трябва да вземете.
за да научите мозъка си да прави нещата, които са необходими, за да бъдете напред. Отчуждаване от изследван проблем е следващо. Ние ще покажем в примерите, които ще последват практически занятия, че когато срещнем трудна задача и решението ни съвсем не е очевидно, дори да разполагаме с добри техники и ресурси, един от подходите, които може да ни помогне, е отчуждаване от първоначално дефиниран проблем. Изведена връзка, казаното сега с това, което ще кажем тогава, ще взема пример с създаване на нова генерация чукове. Тъй като всички знаят какво представлява чукът. Но ако ви поставят задача, създайте генерации чукове, които до сега не са известни, но и ще имат достойнството на пазарен продукт, т.е. пазарът ще прояви интерес към тях. Опитът ви да предложите изведнъж нещо от този род се сблъска с тривиалност. Работи предимно лявото полукълбо, но то не е гениално като дясното. Геният е дясното полукълбо. Ако той не предложи на лявото полукълбо уния фантастични възможности, ние ще газим на едно и също място след познатите пътеки и улици. И тогава се изхитряваме и представяме да мислим за чук, а говорим. Пример, с езика на физика. Думата чук изчезва. Говори се за материално тяло с определена форма и големина, постоянна или променлива, монолитна, съставена от много части, с кухини, с блъднатини, с изпъкнали части, която се движи с определена скорост и големина по някаква траектория срещу друго тяло, при което се развива физическия феномен удар, който може да бъде описан с известните от физиката закономерности за прав, кос, еластичен, пластичен удар, с количество на движение, момент на количество на движението, импулс на силата, гръбнах от теорията. При среща с друго материално тяло, едното може да спре, другото удареното да потегли и възникват ефекти на накат и откат. Траекториите могат да бъдат променени, отделя се енергия и ще трябва да мисля как ще задвижа това средство с ръка, с механична сила, от някакви източници, от някакви системи. Може тялото да е неподвижно и така нататък и така нататък. Не говоря вече за чук. Говоря по най-общата картина на едро, описваща ударните явления. Феноменът удар, за да мога да го видя от различни гледни точки, както тук. Това вече е първото и гениално мислене. Ще мога да се изведе картина на едро. А не някакъв елементарно представа за някакво чувче, дето го имаме вкъщи и с него си забиваме гвоздите. Защото това мога да си спомня, цялото си подготвам само. В такъв случай, бягството, съзнателното отклоняване от трудната задача, а тя е обременена от изискване и ограничение, дефинирани към нея, я прави свободна от всякакви ограничения. И едва по-късно, когато стигна до някакви идеи, аз ще мисля аз. А как тази обща представа, като знае как ще реша проблема, ще мога да я подчиня или да я свържа с така или иначе съществуващи изисквания и ограничения. И с това ще се решава. Страхотно. Целият свят работи така. Тук не. Тук е примитивно. Тук е интелектуално сяло.
на велики самозванци, които много се смятат за първата четка на света и не обичат да работят така системата. Целият свят го прави. Целият свят учи младите си генерации така. Е, вие от това ли бягате? Тогава като бягате, свършвам, търсете го нататък и ще го откриете. То много лесно се открива. А иначе другото се открива тук, в учебните зали и в правенето. Не да слушаш само речи и да си мислиш, че знаеш. Да направиш, защото цялата ни семитрална работа, това и по всички останали дисциплини, е правене. Трябва да го направя. Тук ще срещате достатъчно много вълнение, което ще ви изграждат като личности. Защото сте тук, за да изградите себе си и да постигнете значими цели. Що се отнася до това? Ако ви имате такова намерение, сте ли на мястото, където има хора, които могат да ви помогнат, защото това е великото предимство на всички най-добри. Имали са прекрасните учители. Е, какво искате? Да ви обучава някой невежа на тия работи, на професията? Сте в средата си. Останалото е работа, която ви трябва да се желая да успеете.